Даша, така на тъмно ще кара. Достатъчно.
достаточно. Вече горе, чак до рамен на състава нервните импулси. Добре. Други? Не. Край. Ще спада бързката. Добре. А сега само на пръсти. Които усещат вече повишаване на нервните импулси по ръцете да показват ръка. Добре, добре. Достатъчно ли не се следеш? Можете десния крак за колеги, да се чуем малко към дилото, да раздвижим и тези вредените стари, нагоре, надолу, нагоре, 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 надолу, нагоре, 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 нагоре,
ще разбери какво правиш. Започваме нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, надолу, нагоре, надолу, последен път, надолу. Навътре, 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 достатъчно изправи прекрасно, като че минавате към пръстите на прекрасно. Синхронизирай движението на двете ходила. Добре. А тази ни в тронова полза. Събери ходилата и изнеси с ръцете център на тежестта и тази от област напред. Така, люб, кой колкото може. Добре. Задръжте с ръцете по-голяма част от тежестта на тонце. Запиши с краката бавно, не първо, теперезата, а съвсем бавно. Отходи, за да усетиш разтягането на двата седалищни нерва, най-голите нерва. Отходи, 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 повече отходи, да, събери тази възможност на петите, на петите. Десните. Сега си търка, да бъдат вътре. Лявото отгоре.
Изправи тялото по амидово хубаво. И дишаме, постигаме до челото. До челото. Не повече. И насочваме вниманието към шийните и гръдните прещане към нашия стоп. Така. Достатъчно отпусти сега хубавото. Изправи тялото. Поеми въздух. Издиши. Втория път вече напрежението е значително по-високо. Стреми си кръста да отиде над главата. Отново поеми въздух. Издишаме. Хайде сега кара и дясна рамена става колкото може. По-навътре. Зад дясна коляна. Така. Добре. Вниманието ще ми бих да ви прещаме. Още малко. Така. Дръж. Достатъчно сега отпусни, изправи тялото, поеми въздух, издишам. Изправете десния крак, също с леве, правете ходилото на леви крак. Изправи тялото, поеми дълбоко въздух. Издишаме до челото, ходилото. Наведи, издиши, така. Добре. Отпусни сега бавно, изправи тялото, поеми въздух, издишаме. Втория път вече напрежението значително по-високо. Отново изправи тялото, поеми доброто въздух, издишаме. И издишаме. Издишаме сега. Вкарваме лява рана на става, вътре зад коленната, появаме по-голяма част от напрежението на същата. Така и тогава късъм бива. Още не е късъм бива. Тя е и равновесна и отсутваща деградация.
всички срещи и взети изключения. Започваме лявата ръка на хората, десната, а дясната и левия е повдигна. Това ще е видимото от външната страна. Усукваме да влачим в общината част, така че спокойно да видим собствено психозило. На повдигнатия кръг. Бавно отпускаме и разменяме сега ръката и ръката се отпускаме. Случи още повече информация. Сега ще спокойно да се видиш. Така, отпусни пак от начало още веднъж. Дига другия крак. Така, лекичко. Усупвай бавно и плавно. Тя е равновесна. Стреми се да запазваш равновесие с ръката, която е на пода. Но вниманието да бъде до гръбначния път. Достатъчно отпусни и последен път отпусни. Много ободряващо след това. Достатъчно. Отпусни. Така, минете в обикновен седеж. Обикновен седеж. Това е ваджава сама. Обикновен седеж. Кръкатата напред. Така. И сега минаваме в лот. Формата. Така да се раздвижим всички стари. Почетваме с десния крак. Десния крак. Погледни пара и стави да начин на стол. И се отвори на ръка. Така, вече съм на сега. Опитвайте вече, тези, които не се правили за сега. Пак сърцето отбиваме на сега. Така. Добре, отключи вниманието към левите мускули на врата. Бавно и плавно главата трябва. Още малко вляво да покачим напрежението, ще ми е част от гръбнашен стълб. А сега максимално вляво. Най-високо напрежението. Бавно, слабо, ясно. Внимайте към гръбнашен стълб. Още малко вляво покачим напрежението, ще ми е част от гръбнашен стълб. Максимално вдясно. Сега пак е най-високо на положението. Бавно, плавно, вляво. Въздясно. Покачваме вече темпото. Ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. А сега горе да е това. Още малко погледа назад, покачи напрежението в шийната част, от към брата на гръбначния стълб. Бавно и плавно главата напред и надолу от брадата до прегръбната кост. Внимание към шиите, трещини на гръбначния стълб.
а сега по-надолу към гърдните, поясните, кръстните, опашната кост, аналия свинтер, писии, отпусни, писи, отпусни, писи и задръж, отпусни, писи, пак задръж, отпусни, там има дерозна кръв, за това, което трябва да раздвижваме. Сега много бързичко, писи, отпусни, писи, отпусни, писи, отпусни, писи, отпусни, писи, отпусни, писи, отпусни, писи, отпусни. Бавно и плавно започни въртене на главата в дясно, по-добре пак се долу, рано, горе. Дясно, долу, рано, горе. Дясно, долу, рано, горе. Последен път, долу, рано, горе. Погледа на нивото на очите, красата започваме, гена на зрение. Насочи погледа във върха на носа, съберете очите, така че носа да изглежда своя. И завършите така. Насочи вниманието към лилите ни където, от последни, минива в усмивка и препърни погледа само върху лявата нозда. А сега върху дясната. Лявата нозда. Дясната. Започваме с бързичко. Зелено. Лява. Дясна. Лява. Дясна. Лява. Дясна. Лява. Дясна. Лява. Дясна. Последната. Дясна. Отново въртена на съгледа. Изберете това на една точка, съберете очите точката да изглежда двойно, както възвъртено на среда беше. Върху първото упражнение, което ще извършите, покачва напрежението в зрителния нерв и води до продължително време на задържане погледа в тази посока. Да се буди статичната космическа енергия кундалини, като се намира в това чакра.
достатъчно, леко от страна на главата. Не бързите да мръсна в главата. Запрещаните дискове от външната страна на шумната област, се притискат максимално да се отпусне. А се освободени от напрежение предната част от шумната. Сега се опитва и се активизира, заедно с това на всички нервчета, двойки, които излизат, образуват периферата на ръцете на отговорени, за шийната част на отговорени. Да завъртите главата, само погледа дайте вляво, вдясно, вляво, дясно, вляво, дясно, вляво, дясно, вляво, дясно, последен път, дясно. А сега горе поглед и задръж. 80 секунди започва повик за просълзяване. Долу. Горе поглед. Долу. Горе. Долу. Горе. Долу. Горе. Долу. Последен път. Долу. А горе ляво. Так задръж. Напрежението върху зрителния нерв е понижено значително. И това упражнение е следващото още точно. Почтително малко. Задържте. Кръстните последно, така че гръбначният стоп да извиеме във вид на дъга, докато излишно опираме с
кръста на плода, вниманието в кръста. Бавно поемаме въздух и си изправяме вниманието от кръста, върви през поясните, гърдните, дълшините кръщини, изправяме вече и изпишаме. Бавно излизаме от позата, кръката изправяме. Започваме движение на пръстите на кръката. За да можем по-бързо да нормализираме съвръщението в долната част на тялото. Пред пръстите, гледани ще стане раздвижи. Гледани и пред това колени ще стане. Така ще стане много по-бързо. След гледани се раздвижи и тях, отходите на пръстите и на бедра, тези така, след което преминаваме в лек, лек, пружиниране, като балансиране на пръсти, ако не може да получим на ръце, след което си изправяме, продължаваме бедра на нашето място. Отново е жизнен кръж, поеми дълбоко въздух, облага назад, с погледа фиксира една точка, задърж дъха, внимайте в кръста. Бавно си изправим, излишим си изправим, много бавно си изправим ръцете. Така. Допускаме замагане. Втория път, още малко повишаване на тъжението, гръбнатието, извести погледа назад. Това се стира за това, какво е бил много кръвата. Така, отмини с погледа фиксираната точка от кръвата. Увеличи напрежението в гръбначния стоп. Там вниманието. Бавно и слабо си изправи. Дайте ръцете на кръста, тялото под права правила, главата напред, стопове напред. При издишане издуваме колено, при издишане придираме, затонизираме дейността на всички бойки нерви в областта на кръста, тази област. Започваме. Упражнението също укрепва и основата на коленната стена. Позата,
по-продължително време задържа, толкова повече се засилва тя. Последен път, когато сме видели в Мистери, така ми не се смисля, че има още много сега да бъдем. И всички този час е малко, по-различно от другите натоварването е малко по-голямо, като и бъд. Точно хора сме се занимават на продължително време. Бавно се справяме и прибираме ръцете бавно, бавно, бавно. Да се видим на тръка, че има усетите изтърпване, бочкане, завучкане, нещо подобно. Добре, добре. Трябва да успокоим сърдечната дейност. Едно на пръсти, две на тялото такова. Раз, два, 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 раз, два. Различаваме темпото. Два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, Да. Секунди, започваме с това на всяко. Кончите упражнение. Относително бавно темпо. Първото. Да, че да се прави. Това сме. Не първи. Започваме. И дишаме. Дишаме. И дишаме. Стойко, дишаме. Десни крак назад. Вижте, че се прави. Ако на пръсти погледа, бъдем тук. Примерно на тук. Левия за него, задържаме дъха, падаме долу и извличаме от морка, казваме това от кубини. Извличаме образ, извличаме кубина, извличаме десния крак напред, погледа да бъде висок, извличаме левия за него, извличаме и справяме, увъзваме назад, извличаме. Втория път малко повишаваме темпото, започваме. Издишаме, дишаме, издишаме. Дишаме десния крак назад, левия до него. Падаме долу, издишаме с това. Дишаме по-дър. Издишаме планина. Дишаме десния крак напред, така. Издишаме левия до него. Дишаме с това земя назад. Точно така. Издишаме. Това е по-добре. Третия път ще включим воли в двете посоки. За да дадем максимално напрежение на тялото, започваме. Издишаме, дишаме, издишаме, дишаме десно, левия до него, падаме долу, издишаме от морска, дишаме кожа, издишаме планина, дишаме десен крак напред. И от тук сега се изправим, изправи се десен напред, леви изправи, изнасяй тялото, наточи за миг, вниманието към задната, лявата ръка в случая, я дигни на нивото на дясната, така. Точно така, задърж. Десният крак да бъде максимално натоварен. Постепенно изнасяй още който може напред. Натоварен. Така. И са много групи мускули, които в момента вие държите под напрежение на тези мускули. Да става все по-здраво, по-жизнено, защото е особено. Или в лек сега, в лек до. Обърни се кръгом към мен. Айде сега левия крак да стане носещ. Точно така. Така. Добре. Задръж. Мини го след. След обърни се кръгом към мен. Прибери сега левия крак към десния. Поеми дълбоко въздух и прави се по-възда назад. И издишаме. И четвъртият път максимално бързо без воля. Двете по път. Три, четири, започваме. Издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, десет пъти път, леви до него, падаме долу, издишаме от морка, дишаме кобра, издишаме планина, дишаме десет напред, издишаме лево до него, дишаме дига назад, издишаме десетата поза на лявата страна, левия крак и лявата ръка се изпънат и десет и дясната под трапа за очите. Насочи вниманието към ударите на сърцето. Thank you.
сега насочи вниманието към главата и отпусти. Това означава лек да е предвиси на темпор. Същото на предвиси от лявата ръка. Трупа, левия крак, десния крак, дясната ръка. Главата, лявата ръка, трупа, левия крак, десния крак, дясната ръка. Още веднъж главата, лявата ръка, трупа, левия крак, десния крак, дясната ръка. А сега се обърнете на дясно. И отново разучи вниманието към главата. Дясната ръка, трупа, десния крак, левия крак, лявата ръка, главата, дясната ръка.